çikolata olayına. Yüzden öte konuşunca bir yasa bir yamuk. Çok kısa sene de noob, sos ne kadar bir bana fraza. Je. Va. Bir öte ti fraza. Futka? Окей. Эй! Ой, это что я вас стыла от горя? Тут сказано, не это, да? В хил. Реально Майнкрафт мог так остаться. Да. Только меня попутали, сега, не! Лай хел. Привет, ада. Айде. Что я бы... Абе, наистина ли фада има такива топки? Что за... Ти е твой? Ти са ташаци. Ако се помните от миналия епизод, минах на авангардното ниво и сега следва това авангардно ниво. Не! Тук е! Тук е! Уми! Араля! Аля! Не, не! И майка ти! Майка ти, не! Идвам тука, телепортвам се през портала, вземам ключа, телепортвам се надолу през портала, той каза шеп. Идвам тука и чакаме тая платформичка да дойде край мен. Сега. Хайде! Стъпвам и тук, стъпвам и там. Идвам и тука, прескачам и топката, прескачам и другата топка. Идвам и тука и минаваме нивото! И точно там ли ми намери да стъпиш в шибания водопад от лава? В нитъра наистина ли има... В ада наистина ли има водопад от лава? Къде наистина си бил? Пак, пак. Дъц. Ну. Не разбира откъде идва цялата тая лигавня. Защо с простота от лава. Не, минах го, минах го, минах го, минах го, минах го, минах го. На клипа после ще видиш, как може да е възможно да мина това ниво. Никак. Ба, нещо. Бойто е никак. О, сега на къде? Не го знал. А. Аз знам къде трябва да тъма. Майка ти. Сега къде бе? Шет! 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 А! Това не бъде лесно. Забеля ли е? Оди бе! Аз откъде да знам ти на кой... Нивос. Добре, това е трудно. На седмо. Нищо, че е лесно. Бум! А, не, не, не! Бахта. Не! Бас. Ачи. YOLO! Fuck! Какво? Как? Той, натискам шибания спейс и не скача! А, скача. Перфектно. Перфектно. И защо надолу отивам отгоре надолу? Той съм се объркал с миналото его. Бахт. Така, така, така. Не, добре, точно там като ти не скача. Давай, мамайката. Да? Чаще ще мамата ми мишка така. Ей! Да. Ха-ха-ха! Сачи, как след такова така... ...клетра. Бах. Бах ти! Не! Тапа топка. Али бе! И сега от накъде? What the fuck? Не! Защо, буклук? Тивай там! Не! Не в лавата да стъпи, бе! Сега, идвам тук, телепортвам се там, телепортвам се там, идвам от тук, телепортвам се там, идвам тук, вземам ключа, вземам тук, идвам тук, телепортвам се тук, също се телепортвам там, идвам точно в този портал! Чай, си намаля шибане на звук. Давай, бабай.
И точно ты ли надо случайно взлететь, если? Я ты, здрасте! Здрасте, здравейте всички, аз съм легендата Митьо Пиштова. Чухте ли кой е той? Кибаси. Или пиши кой е тук. Ако беше? Друго. Главата ти. Мамо. Как се удръж главата в бюрото, сигурно? Не! Бас! Да. Как може в лавата да са шибнеш ти, бе? На кое ниво си? На седмо! Така! Йес! Велик съм! Чухте ли хора, велики? Етер, етер! А, продали! Лепека! Да, лепеката ли може? Йес! Йес! Йее! Минах нивото! Супер! Да, точно, търда да дър. Босайде. Ние сме фенови на босайде, така. Какви са тия очи, бе? Какви са тия уши? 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 Фак! Да! Що има водопад? Майка ти! Девето и ниво е лесно като къс. Майка ти! Която ти е майка ти? Чай, това ниво било лесно. После ще кажа кой ниво, сега не знам. Добре? Какво е? Не. Я те трябва да се направи тук. Окей, бах ти нивото. Що? Чиш. Какво е? Е така. Майка ти! Айде бе! Айде бе не в пута! Айде бе! Айде бе, идиот! Айде бе, просто! Айде бе! А, майка ти! А това не било лесно! И това не било лесно! Десето е лесно бил. Мама му! Се самоубие. Добре, че са? Та. Сега той... Възможно ли е? Не, или трябваше долу? Ма той ниво не е възможно! Ви? А! Имам един... Възможен начин са мини. А, майк! Не! Спри се посувал! Майка ти, око гадно, мръсно, шибано! Око? И ще видиш! Че ли бъдеш? А? Учи ли има вече? Учи, резачки, портали... Бизета... Лави, топки, ташавци... Ай, ще те заколя с... С какво? Ти знаеш, какъв химикал вижто? С зла седем. Сега тебе това любовна писалка. Любо, хора, ако мина това ниво, това ще бъде от мене. Майка ти. Що си кой, че колко секунди си беше? Добавя го в майката. Е! И! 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 Не! Урод! Ти трябва така, ти трябва после така. Айде! А, така. Тук. Това е. После така, после така, после така. Смоталите топки! Ташаци! Олигофреняци! Шибаняци! Майка ти! Абе това... Аааа! Идвам тука, значи идвам тука. После това ма тако. Идвам тука, това се отразява. Идвам тука, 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 идвам не! Добре, идвам тук. Идвам тук. Идвам тук. Нещо друго. Не ми е добре хора, мисля това беше да е всичко от мене. Зайби си майката. Майка ти лазер да ти са не види. Сега,
Слушай, ты себя вообще пусто, но я как бы песен. Ну, блин, хора два месяца школа сгай. Окей, где казва чала школа там? Асбя. Пусть на салу шест. Ну, блин, шест, шестима. Где сидит на срыте? Шестима? Мой же сын шест. Пеца, без мели. Пеца вся стала бета, пет. Ну, блин, че, иди. Ну, а всичко от меня с Гардемон Крафт. Бай-бай. Киле!